Искам да се обърна винаги, когато преди да запеем тая песен, искам да насърча хората, които са в трудност. Вярващите, които вярват в живия Господ, че Той е мощният Бог, Той е този, който изцелява болестите и прави всякакви чудеса. Но когато имаш самия ти нужда, някак си всички тия знания и всичката вяра, която имаш, като че ли се стопява. И като че ли е за всички други, но не и за тебе. Насърчавам всеки, който чуе тази песен. Проблемите ти и нуждите ти може да са големи, колкото стените на Иерихон, но не забравяй, твоят Бог е обещал, че ще с тебе. Дори и във водата, дори и през огъня, Той е с тебе. Изходът от това е да се научим в трудността да хвалим Господа. Да кажем Алилуя, слава на Исус Христос! Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Исус от Назарет! Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Исус от Назарет! Ако днес стоиш ти пред Иерихон и вяра не достига ти сега, ако изход ти не виждаш никъде, знай, не си сам, Исус вратата е. Колкото и трудно да ти е сега, не забравяй, твоят Бог е най-велик. Изправи се ти като Исус нави, и с глас на радост ти запей.